Старозагорци бурно освиркаха политиците от НФСБ, средноевропейска класа и другите партийки, които се опитаха да яхнат протеста срещу подаряването на сградата на Музея на религиите в Стара Загора на Главно мюфтийство. Сблъсъкът стана на митинга пред Съдебната палата в Стара Загора, където членове на Фейсбук групата "Истината за Стара Загора" се възмутиха, че сред ораторите на митинга няма нито един старозагорец, а партията на телевизия СКАТ е довела с автобуси платени клакьори от половин Южна България, които са се настанили най-отпред с партийни плакати на НФСБ и по този начин са опорочили основната идея на митинга, а именно да не допустим подаряването на сградата на Музея на религиите в Стара Загора на Главно мюфтийство и да не допустим Ходжа да пее в центъра на един изцяло български град без мюсюлманско население, какъвто град е Стара Загора. Защо не пустите някой от града да се изкаже? Какво само... Те нещастници да ева. Как може скоро? Кой? Къде се приемат законите? Дайте думата на гражданите на Стара Загора. Не на мен, на гражданите. Само партиите превзеха цялото това инициативата. Как не ме е срам? Аз съм гражданин на Стара Загора. Кой съм вас не ме интересува. Разбрахте ли ме? Вашата трибуна не ми е важна. Но не мога аз да стоя тук да ви слушам. Как си правите пиар? Съм от Бургас. Какво правите тук? Какво правите тук? Организираме протест. Какво организирате? Протест. На какво основание? Ето ще ви обясня. На какво основание? Кои сте ви? На уведомлението. Изблъскахте старозагорци на страна. Правите си ефтина реклама. На наш гръб. Имаме разрешение от Заповядайте, бъдете тук, никой не ви пъде. Партийно мероприятие, това е на гражданите на Стара Загора, господин. Това е на гражданите на Стара Загора. Не може, тук, днес, на този велик празник, ние да се делим пак под партийни знамена, вместо да сме обединени без партийни знамена. Тук що делото го отложиха. Тук що делото бе отложено. След 29 ноември. Платете си на хората и си хващайте пътя от Стара Загора. Я не ми говори глупости. Аз да ви говоря. Да, я не ми говори глупости. Я не говори глупости. Няма да коментирам. След като на гражданите на Стара Загора не се дава думата, нямам какво да Какво правят партии на този път? Какво правят партиите? Ама искат пак да не изколете, пак това ли искате да не изколете? Никой няма да наклони нас специално. Кмета е конституиран като страна, община Стара Загора е конституираха като страна по делото. Делото се отложи за 29-ти. Смятам, че днес е велик български празник и трябва да спрем тия политически агитации и всякакви видове дразги. Да, дразгите не трябва да има дразги между хората, бе. Ма не трябва да има дразги, бе. Боя е най-лесната работа. Защо се получи този скандал с бургазлии? Защото на този ден, когато ние излязахме като старозагорци да искаме, да подкрепим искането на старозагорци да няма джимия в Стара Загора действаща, от цяла България се докараха платените агитатори да си правят ефтина реклама на наш гръб. Това имате предвид партията на телевизия СКАТ, нали? Имам партия на телевизия СКОТ и на ВМРО. Как я нарекахте на телевизия СКОТ ли? Вижте, в момента всички старозагорци са изблъскани на страна и от Враца, от Мездра, от Ямбол, от Симеоновград. Вие защо мислите, че дойдат тези хора в Стара Загора? Каква е причината? Единственото са парите. Госпожо Канева, какво се случи всъщност? не се чува мнението на гражданите на Стара Загора. Трибуната е окупирана. На тази трибуна скатаджи се изказват. Нямам против, дошли се да защитават същата кауза, но да дадат трибуна и на гражданите на Стара Загора. Не може да кажат, че няма граждани от Стара Загора, които да присъстват тук. Достатъчно много сме. Тук са всички фейсбук групи, отделно всички хора, които са причастни към тази кауза, които искат да остане музей на религиите такъв. Това е. Искахме думата. А те не ви я дадаха, за да си правят ефтина пропаганда на наш гръб, защото аз съм старозагорец. Определено бяхме пренебрегнати. Гражданите на Стара Загора бяха пренебрегнати в този ден. Но ние ще сме тук всеки ден и на всяко едно дело. Няма да се допусне да бъде превзета една такава чиста кауза за граждани. Вместо да се намери цитата на Иван Вазов от
опълченците на Шипка няма вече да носим срама по челата си, нила от бича, следи от теглата. Обърнахме я пак на политика, което разединява хората, вместо да ги обединява. Да, каузата в случая мисля, че е много повече от политическа, мисля. Разбира се, да. Той е по-скоро касаеш граждани, отколкото партии този казус. Така че... Стара Загора, вие бяхте на пресконференцията, която се направи от всички, които са общински съветници, кмет, областна, граждани, представители на фейсбук групи, абсолютно всички представители на неправителствени организации, граждани, които са патриоти, бяха там. И какво стана? Бяхме единни. Дойдоха тук и в един момент не ни дадоха думата даже да се изкажем. Това е безобразието.